приятели. Пишат се твои приятели, но са предатели. Пред другите се правят на доброжелатели. Аз съм най-обикновени душевни наематели. Интриганти, спекуланти, симуланти, антидепресанти. Енергийни вампири взимат от други кумири. Сега изглежда смелостта е дефицит. Не искам да бъда като тях, персона нон грата. Не искам да бъда поредната кауза пергута. Около нас се навъртат манипулатори, възпитани в инкубатори, анонимни коментатори. Зад сянката на другите са подстрекатели и са най-обикновени душевни наематели. Интриганти, спекуланти, симуланти, антидепресанти. Енергийни вампири взимат от други кумири. Сега изглежда смелостта е дефицит. Не искам да бъда като тях, персона нон грата. Не искам да бъда поредната кауза пергута. Кауза пергута. Causa perduta. Tell everyone, make them understand. So you better listen no carefully, man. Too much rockness in the program, so switch to another one. If I right now, I'm on a walk. Limited also to bands a walk. If my lips are not the walk. But for this rap is brown, pocket a walk. Programming in a app to be what. The problem is a quiet donkey hot. Running is визия тип фоторобот. Обвикате въздава душата комфорт. Вижте ми да ме правят на идиот. Разни хора с нулев подход. Спалени или празен джоб. На никого няма да пада дом.